Знаеш ли кой съм аз, а? Нагъла на 508 блок в Мусагеница те чака. Разбрахме ли си? Имаме картица. Ами открия тогава. Разбери кой е, направи нещо. Някой в тази стая слушалка на куките. И като разбера кой е, ще му отрежа краката и ще го кача горе на морените. И що да не си ти? Сигурен си, че он е без ченге. Провери го 2 пъти. Жалко. Не искам да ги виждам повече. Джеро мисли, че ти пееш на куките. Пратил Иво и Росен за теб. Не се криеш нещо. Здраво, кажи ми само от колко време, за да знаем какво имат. Аз съм го измислил. Знам как ще го хване. Искам да кажеш на момчетата, че предстои голяма сделка. На всички ще кажеш един и същи ден и един и същи час. Понеделник 5 часа. Но на всеки един ще кажеш различно място за срещата. Значи след около 2 часа ще разберем кой от вас си мисли, че може да се ебава с Чаро. Закъсня! Абе, вие ядохте ли от кифтенцата долу? Май са развалени. Тоше, хайде да не се споделяме всичко, а? Поне можеш да шофираш, нали? Хайде, момчета, ще оперираме. Карай към центъра, ще ти кажа къде да минеш. Тръгваме, карайте след нас. Коцман, ти нямаш Паркинсон. Шефът трябва да пусне на вода. Ти гледай да не се нахендриш на някоя кука в Кенефа. Мога да го нахендра на сестра ти, а? Никой никъде няма да ходи. Кука, сипи една вода. Какво правиш, бе, Марло? Не издържам вече. Отивай с него. Отивай навън с него. Извинявайте, аз бях първи. После здрав. Абе, детска градина. Дали направо. Вече не минахме на тук. Тук сега дай надясно. Значи ли се въртим в кръг или не знаеш на къде сме тръгнали? Тоше, ти сигурно и докато си жена не спираш да дъвнеш. Попов наляво, надясно, нагоре, надолу. Изнервих се вече, кажете. Ти как ни изнерваш, ако знаеш? Айде, карай си мълчи. Зарев.
Окей. Да, чао, чао. Какво правиш, бе, човек? Сори. Къде гледаш, бе? Не ги събирай. Маргото пък се ще избере момента, гледай. Завий тук надясно. Арчи космо се напика. Или са ти дали грешен час, или не е това мястото. Аре бе, много да гадаем. Попов, според мен информаторът не струва изобщо. Славо ще подивее от яд. Само правим акции и нищо. Оттегляме се. Разбрано. Казвай. Бистрица. Как така? Разбирам. Ясно. Взимайте си телефоните и изчезвайте. Аре? Иво, ти остани. Сядай. Някой много сериозно се е бава с мен, Иво. Ченгетата отишли в Бистрица. На никой не съм казал Бистрица. Това е проблема. Нашия човек в Бопа, ако той ни дъни. Там сме на пълен абонамент. Всяко време. Мисля, се върна вкъщи и си почина малко. Утре ще решим.
Добре, браво. Момичета, имам една новина. Спечелихме първото си официално участие. Поканиха ни на седмицата на модата в София. Имайте предвид, че абсолютно всички телевизии ще са там, а ние ще откриваме събитието. Кога? Точно това ме притеснява, защото имаме само 2 седмици. И трябва да сме много добри. Трябва да ги разбием. Ще успеем ли? Естествено, че ще успеем. Момичета, начална позиция, правим втората комбинация. Нали не сте изморени? Не! Окей. Очаква се обаче. Каза, че ви чака да се прибирате. Не мога да дойда сега. Кажи му, че ще остана да репетирам още малко. И... 5, 6... 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отдавна ли си станал? Преди около час. Направо съм скъпана, всичко ме боли. Аз пък си починах много добре. Гледах един документален филм за кралските пингвини. Интересно ли беше? Пингвините ли? Не. Но след като не можах да открия... Да, разбрах, че си извънял. Нямаше как да се прибера по-рано. Нямаме страшно много работа с момичетата. Сигурен съм, че ще направиш страшна хореография. Жалко само, че никой няма да я види. Защо? Защото ще ви гледат и си мислят кой кое от вас да изчука. Джаро, това не е такова събитие. Искаш да кажеш, ще ви изчукат без да се замислят въобще, така ли? Ти нали харесваше балета? Балета много. Танца на пилон малко по малко. Мерси, че ме подкрепиш. Моля. Ето, дай на певеца от екипа ти. По-добър от човека глас. Какво стана? Какво става? Сега ще ми четеш резултатите от аутопсията. Не е имало никаква сделка. Дали са различни адреси, за да видят къде ще отидете. Значи трябва да сменим подхода. Не. Може би трябва да изчистиш екипа ти от плохо. Опитвам се. Между другото, разучавах новото парче, което си написал. Много песимистично. Ти какво очакваш? А ти какво очакваш? Много си нетърпелив. Мислиш си, че ще влезеш там и ще ги разбиеш за няколко седмици. Точно това си мислех. Да, ама не става. Може би трябва да спрем с акциите. А на мене ми трябва нови данни. Снимки, документация, счетоводство. Как мислиш, възможно ли? Всичко е възможно. Стигайте да си свършиш работата.
изпрати заповедта по Стефанова. Да я подпише. И ако може, да е без петна от кафе по нея. Държиш хората изкъсо. Така трябва. На мен явно не ми се отдава. Виж, мога да ти обясня. Не ми обяснявай. Всеки път чета едно и също. Колекционирам извинения. Откъде ги намираме тия информатори, бе, Попов? Виж, сменям тактиката. Имам страхотни нови идеи. Не искам идеи. Искам резултати. Ще ги имаш. Просто исках да ти кажа, че ще ме натиснат отгоре. И може уния абитуриенти от ДАНС да ни вземат случая. Да не се почувстваш изненадан. Как му отопиш Джаро? Им предвид къв пак трябва да си за да го направиш това нещо. За първи път ли ви се случва? Певец, тук. Нали видя какво ми се случи, бе, брат? Ако не беше ти. Някъде се измъкна. Рано и късно. Да, ама на негово място бих избягал много далече. И веднага. Нещо Луната, Марс. Или куките плащат много добре. Иначе за какво да го прави? Добър ден. Опа, питбула. За питбул изглежда добре. Коя е? Бояна. Адвокатката на шеф. Движим всички сделки. Не съм мярка. Идва чатпад. Оправя документите, оправя Джаро. Така разправя. А що питбула? Защото е зла, разгонена кучка. И като захапане пушка. А ти къвто си обавец, изгоре. Наложи се да сменим фирмата. Имам информация, че другата я проверяват от ДАНС. Но сега мисля да продължим да работим с двете, да ги заблуждаваме. Чудесно. Какво строим? Бизнес център. Мястото е перфектно, вече имаме продажби на зелено. Браво. Доволен съм. Нали всичко се гради на взаимно доверие? Знам, за това сме заедно. Освен когато не предприемаш разни действия без мен. Говоря за танцовата зала на Бамби. Че какво толкова? Правиш покупки без да се консултираш, може да стане някоя грешка. Ти си по документите, аз по останалото. Всичко е под контрол и няма проблеми, а? Надявам се. Тези каприжи само привличат излишно внимание. А аз няма да го допусна. Харесва ми, когато си загрижена. Нервен съм, а като си затворя очите, само цици виждам. Ти си постоянно нервен, бе, Космос. Затова само цици съм ви в главата, бе, бате. Тани, Саня, знаеш ли? Близначките ли? Абе, не са близначки, братовчетки са, ама няма значение. Искат да се помотаваме тази вечер, нещо клубче, това. Не знам. Аре, бе, ще подложиме вкъщи, пък и Таня много искаше да се запознае с теб. Коя беше Таня? Същата като Саня, но с по-големи цици. Стига с тия цици, бе. Отивам до ВЦ-то и като се върна, тръгвам. Къде е Мартин? Тук някъде се мотае. А ти къде ще се моташ тази вечер? Що, оферта ли имаш някаква? Имам едно търкане след работа. Ако е закъсан, Да много го закъсаш.
Имаме проблем с човека за Люлин. Голям или малък? Зависи. 3 седмици вече не отчита като хората. Според мен продава чуждо на нашия терен. Нима. Чух, че разцъква екстази и амфетамини. Съм му казал да не пипа синтетика. Няколко пъти пращах хора. Казах ти да си покриеш царицата. Плашат го и само толкова. Ми действай кардинално. Много са отпуснали всичките. Вземи и Мартин. Пак е. Ами ако той е човека на куките? Мисля си за тая случка и не ми дава мира. Ти нали беше със всеки да ги пазиш? Естествено. Как стана това? Нямам идея. Аз имам. Ако си ти. Бау. Мат. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Брадички. 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Плавно. 4, 5, 6, 7, 8. Случило ли се нещо? Това за малко. Чайковски или Стравински? Моля? Или може би Кичек? А? Какво ще потанцуваш? Пиян си. Пил съм, да. Като те няма какво да прави. Ай. Друсния нов падоду. Айде, за другите хора може, за мен не можеш, не? Сани. Кога не сме танцували? Престани, моля те. Остави ме. Остави ме. Сани, танцуй с мен, моля те. Танцуй с мен, Сани. Остави ме. Сани. Сани. Ало. Здрасти, Гена. Как Ани с тебе ли? Няма я. Преди малко замина. Няма ли да се върне по-късно? Като се върнеш, ще се обадя. Яка мацка беше. Нали ще е пак тя, защото ако оня крокодил, нали се сещаш? Ти лут ли се? Разбира се, че ще е същата. Като звънна ще намина за 20 минути. Окей. Друго? Чичо Митко при тебе ли? Митко е тук по всяко време. Имам всякакви. Имам тиктаци, имам от хубавите копчета за твоите риза. Елай ще си избереш. Супер си, брат. Аре до после. Джаро много мрази да го лъжат.
Спокойно, моите очи. Това ли ви е здравството? Не, по принцип това не е сбогуването. Имаме задача, идваш с нас. Къде ще ходим? В Люлин. Какво ще правим там? Любимото на Росен. Ще инкасираме. Не знаех, че се интересуваш от коли. Дай ти покажа една. После ще гледаме коли. Нямаме време са. Имаме работа. Пичо, Немкин, ти казвам ви. За какво е това? Аз защо ти вярвам на тебе? Пълна суша, казвам ви. Пълна суша. Суша, викаш, а? Суша, викаш, а? Суша. Та плазма с какво си я вземе? Нещастник. Не ме пренат глупак, ей. Знам, че продаваш чуждо. Знам го. Шанаджия мръса. До кога се занимавам с тебе, бе? До кога, бе? Така... Защо лъжеш ти приятелите си, бе? Защо, бе, момче? Защо лъжеш приятелите си ти, бе? Гледай сега какво става. Първо ще ми кажеш от кой го взимаш това. След това ще ми кажеш, що ме лъжеш. И трето, това ще е последното нещо, което изобщо ще кажеш някога. Нали знаеш какво прави Джеро с такива като тебе? Ти си. Какво става? А? Аре, ай свършвай. Аре, бе, ай стреляй. Стреляй. Аре, бе, стреляй, страхливец. Стреляй, бе! Какво става, моето момче? Стреляй! Аре, бе! Аре, стреляй, ай стреляй. Стреляй, бе! Ай, стреляй! Аре, стреляй, бе! Баща ти се е насирал, като те е правил, бе. Ай, стреляй, бе! За баща ми, бе! Какво, бе? Какво за баща ми, бе? Какво, бе? Баща ми, бе! За баща ми, бе! Какво е за баща ми, бе? Какво е за баща ми, бе? За баща ми ли, бе? Какво е? Какво за баща ми, бе? Стига! Стига!
Той отдаде Фира. Няма смисъл. Викаш да се мъчи, а? Ти верно си изрод. Откачи направо, размаза му главата. Всичко стана в кръв. И го оставихте жив? Не знам, що не го застреля. Ако кажеш, се връщам. Зарежи. Така като ми говори за Мартин, се сещам за тебе. Преди време. Нещо не е наред с него. Не, просто се е вдъхновил. Като всички таланти. Трябва да го използваш. В театъра ли беше? Какво? Нали каза, че работиш в театър? Да, там бях. Играе да имаш Чичко. Като Саруман. Не. По-скоро като орките на Саруман. А ти защо си станал актьор? Заради баща ми. Той ли ти каза? Не. Той ми каза, че не ставам за нищо. И аз реших да му докажа, че не е така. Мама е същата. Казва ми, че не мога да готвя и аз реших да направя кекс, докато я нямаше. И какво стана? Кексът беше хубав, ама мене ме наказаха. Стана късно. Прибери се.
Нещо станало ли? Добре ли си? Говори, започвам да се притеснявам. Кажи ми, убивал ли си човек? Какво си е направил? Питам те, убивал ли си? Мартине. Кажи ми! Не съм. Вчера ме накараха да застрелям някакъв. Дилър. С жена, с дете. Държах пистолета. Ушите ми бучаха. Какво стана? Блъсках го, размазах му главата. Не можех да спра. Говореше за баща ми. Този дилър е от Люлин. В Пирогов е казал, че е паднал в асансьорната шахта. Има счупена челюст, нос и няколко шева по главата. Ще живее. Ще живее, защото ме спрях. Вчера се прибрах, легнах си и започнах да си повтарям. Аз съм от добрите. От добрите. Сега не съм сигурен в това. Бъркаш? Какво ще стане, ако остана там? Ако не се върна? Ако стана един от тях? Не можеш. Ти не си такъв. Вчера бях. Утре пак ще стане. Колкото по-бързо намериш доказателства, толкова по-бързо тази история ще приключи. Мартине. Къде си, бе, Бени? Аз ти звъна, ти не дигаш. Ти не разбра ли, че ми изчезна телефона? Стига, бе, тук. Да, тук. Фокус-мокус си изчезна. Ами при нас някакви фокусници са се явили, ама... Ама поне не ви изчезват телефоните. Още една? Може. До вечера Ангел ще те вземе, 7 часа. Имаме важна среща. С кого? Заместник министър, не го познаваш. Значи ти имаш важна среща. Не, миличка. Тя е важна не само за нас, а за всички хора, които работят тук, включително и за теб. Разбираш, нали? Добре, може ли да мине без мен, защото знаеш колко много репетираме в момента и просто няма как да... Ако пак започнем да си говорим за танци, това започва сериозно да ме отекчава. Репетицията е насрочена и не мога да отсъствам. Ще се наложи. Веднъж в живота си правя нещо смислено. Защо ме спираш? Ще това почна да ми лази по нервите. И не искам да се стига до там. Добър ден. Бъди красива и точна. Няма да дойда. Чули?
Изчезли. Да не съм те видял повече. Чантата. Вземи чантата. За какво ти плащаме? Да стоиш да гледаш телевизия ли? Нищо не съм чул. За това, че нищо не си чул, утре си без работа. Скъпаняк. Какво ме гледаш? Тичи след него! Натам! Сега какво правим? Да викам полиция? Каква полиция, бе? Ти глуп ли си? Лекар поне. Не ти казах. Защо не сте вътре? Заключено. От половин час чакаме. Как така е заключено? Еми, не знам. Кой е заключил? Един от хората на господин Тоджаров дойде и заключи. Щастни. Добре, вижте. Отлагаме репетицията за утре. Как ще отложим? Я да успеем. Спокойно ще се справим. Просто ще наваксаме допълнително. Закараме пред Джаро веднага. Представя си и 4 тъщи в почивните дни на Куп. Какво ще му се случи? Разбрах, че ще чистите митниците. Много маймуни се качиха на клона. Като цунами ще ги издухаме. Май прекариха, а? И много се издъниха. Скъсаха ни от СРС-та. Радвам се, че успя да дойде, скъпа. Внезапно се освободих. Силви. Приятно. Голямо уиски след. Ако позволиш да минем на ти. Мисля, че можем да работим заедно, без рискове един за друг. Ако иска се видим другата седмица на Боровец, но уточним детайлите. Покараме малко ски. С удоволствие. Нали ти казах без чесън? Ако нещо те притеснява. Не. Знам, че по принцип при теб всичко е точно. Ще видим как ще стане. Янев ми каза, че ти си точният човек. Затова съм спокоен. Знаеш ли, рядко се среща истински бизнесмен като теб. Той в политиката се напълни с мухали, но се радвам, че ще работим заедно. Истински бизнесмени. Пишкали се. Трябва ли да се притеснявам от нея? Не. Просто си е такава. На здраве. Много беше драго.
Сега смешно ли ти? Карай. Бояна Василева, адвокат. От 20 години е най-приближеният човек на Джаро. Знае всички движения на парите. Вероятно тя е измислила схемата, чрез която изпира незаконните доходи на Джаро. Идва редовно в офиса му и разменят документи. Може би чрез нея ще имаме достъп до информацията. Заведи се вкъщи. Джаро иска да те закарам у вас. Окей? Не ми се прибира веднага. %99% от хората, които скачат от високи сгради, умират докато летят. Знам една наблизо. Да те закарам ли? Скочила съм толкова отдавна, че вече не знам дали летя или падам. Съни, какво говориш? Не мога да дишам повече, разбираш ли? Всяка сутрин се събуждам до него и си казвам, че е за последно. За какво се скарахте? Защото не съм достатъчно негова. Не искаш ли да се махнеш? От това, което работя ли? А то какво е всъщност? Преди бях от хората, които вярваха, че надеждата умира последно. Сега съм от тези, които си казват, че все пак умира. Стига. Видяхте докато танцуваш. Беше щастлива. Да, бях. За малко. Сега той това ще ми отнеме. Take my hand, understand. Now believe that we're loved. Take my hand, understand. Now believe. Стана късно, прибирам.